Добро утро, драги мили мои съселени в нашето семейство, наречено село Глупогледец. И синът ми се обади по телефона и аз съм необикновено щастлив, защото възниква комуникация, а да знаете, че комуникацията е начин на общение. Комуникацията е начин на разбиране, комуникацията е начин на обсъждане, комуникацията е нещо, което е много комунистическо. Не знам защо виждате комунизма, когато тук никога не е имал комунизъм, а е имал просто простакизъм на Байганьо. На Байганьо му дайте всичко съвършено и той ще го превърне в лайно. Но не това е смисъла на... Пуснах ви едно филмче, в което се разказват за десетки хора и изследванията върху тях, които са свързани с съществуване без приемане на физическа храна. Път, по който честният мошенник отдавна драпа и, значи, като го гледах това филмче преди малко, още не съм го догледал, ще продължа, направо ми се разтрепериха мартинките и... Картофа, който изядах, беше необикновено вкусен. Па да не ви казвам моркова, па не ви казвам цвеклото, па не ви казвам лимона. Значи, толкова вкусни ми станаха, защото всичко това, което ние се храниме, представлява кондензирана светлина. В началото беше светлината, в началото беше словото, защото словото е светлина. Словото е начин, по който се разпространява информацията в света на тъмнината. Тоест, може да приеме, че светлината е липса на тъмнина, а тъмнината е липса на светлина. И тук е вече въпроса, ние от кои сме? Ама ние от кои сме, бе? Ама ние сме велики същества, които сутрин посрещаме слънцето и специално честни мошеники му се кланя и вика, обичам те, свалям те с поглед, обаче само един тъмен субект може да посреща слънцето и да му се кланя. И нямайте съмнение за това, че честният мошенник не е от светците и... има и отразена светлина, има и изкуствена светлина. Вие трябва да знаете, че има различни видове светлина. И когато един мъдрец е казал, вие сте синове на светлината, той ни е казал индиректно, ние сме сенките. Сенките, които създаваме сенки, които образуваме сенки и така. Драги мили мои съселени от нашото село, от колко време драпам и очаквам да стана слънцеяд и най-вероятно някога, някъде, Боже мой, ако има Боже, нека да ми се чуе, нека да ме види, за да може в един ден да разберете, че ако сега си храня и толкова малко и се трудя за вас, да разберете, че не се трудя за себе си и нямам нужда да се трудя за себе си и се вявам като един роб и робот на тези около мене, които по някой път ми причиняват болка и страдания, а не кого да причинят болка и страдания, бе? И за какво са близките, ако не да ни причинат болка и страдания? И за какво са близките, ако не да не ни разберат, че нали, ние сме велики и гениални и няма кой да ни разбере, ако не е велик и гениален глупендер. Обаче всички сме такива. В никакъв случай не се опитвам да ви натрапвам нещо и на всички случаи не се опитвам да ви убеждавам нещо, защото ние сме много велики същества, ние не знаем какво е душа, ние не знаем какво е дух. Вчера и изведнъж ми дойде едно сравнение за дух. Нека мине малко мълчание, защото ще ви кажа нещо много гениално. Ме така ще ви го кажа, ще ви го сервирам. Представете си един микропроцесор, който управлява дейността на
един автомобил, един компютър, който управлява суперкомпютъра, наречен мозък в нашето тяло. За нас той има някакво материално изображение и ние го виждаме във вид на компютърна кола, във вид на компютър, на който пишеме, но чиповете стават все по-малки и по-малки. Тези, как не компютрите, а какво? Вижте, толкова съм момент, че чак забравих. Микропроцесорите стават все по-малки и по-малки, стават все по-микро и микро. И най-накрая ние ще разберем, че всъщност може би де. Нали, сега, извинявайте, подлагайте на съмнение моята гениалност. Нали, гениална гениалност и генитална гениталност. Най-вероятно ще се окаже, че нашия дух е един микрочип, който съдържа информация, в това число управленческа информация, а душата се явява един облак, програмен. Виждате сега, много често говорим за облака на информация. Всички молефони и телефони могат да се прехвърлят в облака. Този облак се нарича Акаша. Отдавна съществува Акашата. На голяма каша е тая каша, бе. Ей, тя голяма каша е, бе. И в тая каша ние сърбаме кашата, обаче не усещаме вкуса така, както честният мошеник усеща вкуса на... Ей, какви маслинки! Ма не може си представите... Много обичам маслинките. Много обичам маслинките. Много обичам моркова. Не, това е... Извинете, нали, че права... Обаче един простак. Какво може да говори в село Глупогледец, ако не е простак? Разбрахте сега какво е дух и какво е душа. Значи, духа и душата са като оператора, който ползва програмата. Ето сега в момента аз ползвам програми, които през молефона отиват в космоса, разпространяват се. Ма много велико е чудо, мърда, космическо вещество, което споделя своите възжеления, които никой не ги знае в космоса. Бе. Ма моля да не бе! Ма не е фу! Ай, аз ви казвам, че от време на време разни такива идеи, като мравки и като хлебарки, ми се качват те тук на главата и казват, я изречи тая тъпотия. И аз се дистанцирам от тъпотиите, които говоря. Нали? Защото малко мълчание, бе. Малко мълчание, стига съм говорил тъпотии, бе. И много ясновидци виждат светлината около себе си и около околните. Вчера на моя приятел, няма да ви кажам какво му приказвах, нали? Защото вие не трябва да бъдете свидетели на такива гениални общения между две образовани същества, едното от които е професор, а другото е някакъв търговец на авточасти, честния мошеник. Нали? Но това казва не е истинската светлина. Тази светлина се различава от духовната, която е жива светлина, неизменна и непреривна в своите вибрации. Духовната светлина няма сенки, тя прониква цялото пространство и всичко осветява, и пред нея няма нищо скрито и покрито. Духовна светлина, бе! Ей, духовни същества! Вие днеска разбирате, че има духовна светлина. Защото тази светлина тук, която свети и която гасне, тя не е духовна светлина. Тя е изкуствена светлина. Както всички наши същества, думи, книги и разни работи, всичко нас е изкуственето. И тук е един микропроцесор, който, разбира се, въобще няма нищо микро в него, той е макропроцесор. И, ей, гледайте това филмче. Това филмче, което ви го пуснах, този клип, той е доволно дълъг и той е спиран на не един, а на много случаи, които датират преди хиляди години. Избирате ли? Избирате ли вие преди хиляди години? И аз ви хвърлям една пиратка в двора. В кой двор? Е тук. В шишарката.
в която да мислите, да си го сложите в подсъзнанието и някога от тая шишарка, от тая пиратка ще изникне един взрив. Ще се взривите от разсъжденията на учените, които са изследвали тези хора. Разбирате, те са много учени, те не са като нас в село Глупогледец. Ние са малко по-други същества и казват, това не може да бъде, обаче е факт. И науката трябва да се опита да разбере фактите. Днес сина ми се обади и най-вероятно днес ще видя моя син с най-добри чувства и ще се усмихна и ще се усмихна и на вас. И защото вие забелязвате и, че усмивката има почти същите мимически способности, както плача. Само, че при усмивката липсват сълзи. И усмивката винаги се появява след някакво страдание, защото няма начин да се усмихнеш, ако не след като си преживял и надживял едно страдание. Ма моля ви се, само да не съчувствате на честния мошеник, на тая гад. Нали? Защото тази гад няма защо да му се чувства. Всеки в този свят, всеки трябва да се чувства на себе си. Защото всъщност ние не сме светлина. Ние не сме светлина. И ако отвориш тук черепахата, ако отвориш сърцето, вътре ще видиш тъмнина. Драги, мили мои съселени, човек, ние трябва да изучаваме законите на светлината. Ама вие знаете ли кой е корпускулярен характер? Ама вие сте го забравили, бе, избягали сте от час, когато се е говорило и когато разни гениални същества са открили съществата и когато някакви гениални същества са чели лекцията за корпускулярен характер на светлината, защото светлината е резултат. Тя е резултат. Значи трябва, ако ви удара един шамар, ще ви светне пред очите, особено ако ви оцелало некои очите и директно светва. Е, това е светлината. А иначе другото, което отвънка, нали, то едва ли е точно нашата светлина. Нали, защото да ти светне пред очите, можеш така да честния мошеник му светна много пред очите, като се спъне и като падне и като си щупи двете ръце. Е, бати, светлината му бликна, е така, му светна като кружката, ето, преди да изгори. И така. Всички цветове в светлината не искам да говоря повече. Не трябва да говоря повече за светлината. По-добре прегледайте филмчето. Усетете, че има абсурди, които не могат да се поберат в нашите шишарки. Защото нашите шишарки са малки микропроцесори, бе, разбираш, и програмата ни още не е нараснала по този начин, че да може да борави с такива... Къде е Краси Радков сега да ми каже? Къде е батко? Много го обичам Краси Радков и много обичам това. Къде е батко? Къде е батко? Абе, моля ти се. Краси, батка. Не знам дали някой ще определя Краси Радков колко много светлина има в това същество и как по някой път, като играе различните роли и честният мошеник му завижда и му се радва и е така иска да му стисне ръката и да му каже: ей, брато, много добър артист си, искам някой път да стане като тебе. И те неща, дето ги приказват глупостите, да се смеят хората по същия начин, по който ти се смеят на тебе, без да разбират, че те се смеят на себе си. Защото хапчетата и смеха са хапчета, които лекуват.
И ако може така да се смееме на себе си, на собствената си грамотност, на собствената си красота, нали, проскубана такава, нали, обезкосмена, по някой път надута така, нали, е така надута, нали, е така надута, ама тя много голяма красота, бе, това бе. Само че тая красота в един момент се превръща в точно обратното. Защото светлината я уморява. Значи светлината е като светна някъде и като насочиш силна светлина там, като, там към тая изкуствена красота, и тя изведнъж се спаружва и гледаш разни бабки и детковци кретат като хлебарки за хляб и обратно до хлебарницата и много се вълнуват от това да не умрат. Без не, че те вече са умрели. Не, защото на този свят само светлината е жива. И всички ние, които я потребяваме, я превръщаме в какво? Няма да ви казвам сега. Значи, слънцето се поглъща от растенията и растенията превръщат светлината в хлорофил. Хлорофил. А ние ядем растенията и превръщаме хлорофила в... Защото обаче нещо остава в нас. Остава влечението към светлината. Защото кой може да се привлича от светлината, ако не като разни комари и разни такива мушички, които кръжат около запаления огън и най-края в един момент цик, и ги нема. Внимавайте се светлината, защото в нея е скрито, покрито, няма. Ето сега, колко и да са ефирни слънчевите лъчи, в тях влизат разумни същества, които пътуват като във влак. Чета ви едно изречение от един мъдрец, който казва: колкото и да са ефирни и слънчевите лъчи, в тях влизат разумни същества, които пътуват като в трен, като във влак. Значи качва се на светлината и светлината пътуваш с нея. Ма какви са тези глупости, ето говоря, бе? Ма не, аз ги чета. Колкото и да са ефирни слънчевите лъчи, в тях влизат разумни същества, които пътуват като в трен. По светлината изобщо, по светлината изобщо слизат всички добри духове, божествени духове, и те слезят сутрин, а вечер по същия начин се връщат обратно. Слизат и се качват. Асансьор. Значи светлината е вид асансьор. Чрез светлината се проявяват всички светии, разумни същества и предлагат усилията, услугите си на хората. Чрез топлината пък се проявяват всички възвишени, любещи души. Това не мога да го разбера, бе. Де се почукам по гавата, кой ми даде тая гава? Не, някой е поел отговорност за това, но аз не съм. Аз съм потърпеш от главата си и понеже стана 10 часа, 10 часа стана, неверна цифра, някаква цифра глупава, и ви оставам. Пълен съм с удовлетворение. Пълен съм с удоволствие, защото светлината означава комуникация. Комуникацията значи общение. Общението има шанс да доведе до разбиране. Разбирането не е да пиеш бира и не е да разбиваш разни неща, а напротив, да се граждаш разни неща. Показвам си очите си, които в момента не виждат. Показвам ви очите си, които в момента се насълзяват.
Разбира се, аз не съм Краси Радков, когато уважавам изключително много. Но все пак ми показваме ние очи, които нямат повод и причина да излизат от тях сълзи. Сълзите са роса. Сълзите не винаги са източник на страдание. Дори по някой път, когато видите детето си и вие се насълзявате. И аз тук зацапах положението. Ми, кой съм аз, бе? Нали? Ви пожелавам по-често да се насълзявате от радост, отколкото от страдание, защото радостта е светлина, а страданието е тъмнота. И с това и днес не ще... Няма да ви отвличам вниманието. Гледайте филмчето. В началото беше светлината, в началото беше словото. Словото е светлина. Словото е източник на информация. Не знам как да ви го кажа, не знам как да ви го преведа. Храната също е информация. Защото в момента, в който се храниш, ти възприемаш информация. И затова много внимавайте с каква храна се храните, защото храна, която носи страдание, не е хубава храна. Трябва да се храните с храна, която не носи страдание. Коя храна не носи страдание? Много лесно ще ви кажа. Но това ще стане друг път. Ме не мога ви кажа всичко, бе. Плюс това, ако търсите някой гениален глупак и идиот, ето го. Направо, честният мошеник ви пожелава всичко хубаво. Чао!